Честита победа първо с твой гол. Изглежда, че не беше много лесен матч за вас. Не, наистина не беше много лесен, но стигнахме до победа, която в момента си е много важна, така че се радваме за това. Левски на първо място след изиграването на мачовете с всички отбори. Очаквахте ли такова развитие до този момент, преди няколко месеца? Ми може, че по-скоро други хората не ги очакваха, отколкото повече. Ние си играеме матч за матч, играеме си за победи всеки матч и това в момента сме на първо място, което се радваме и дано да продължиме така. Треньорът ви Елин Топозаков току-що каза, че е имал доста напрежение и сте трябвало да победите на всяка цена. Има ли напрежение в отбора след напускането на Любко Петрович? Видяхте сами, че ситуация не беше много лесна за нас последните две седмици и наистина имахме нужда от тази победа и затова днеска играхме за най-вече за победа. Може би не играхме най-добри футбол, но играхме за победа и за три точки. Кога Левски ще започне да играе добър футбол? Защото феновете, както виждаме, уредяват. Нямаше. Нямаше. Какво направим? Не знам. Ние бихме и Вера 4-0, Славия 4-0. Играхме наистина много хубав футбол. Мисля, после мач, може би не сме играли толкова добре, но взимаме точки, които си е в футбола много важно. И се надяваме, че ще играме и по-добре, ще побеждаваме и повече, но победи са най-важните в футбола.